Много хора ме питат защо не си в някаква асоциация. Знаеме реално тези асоциации за какво са създадени. Това е обществена тайна. Няма да участвам в организации, в които хората, които са там, твърдят, че в Калофер няма животни, те са ги изпасили, те са възродили породата. Откъде я възродихте, като не сте ги взимали от Калофер? Мраза, когато се прикрива истината. За мен истинските животни са само единствено от Калофер, всичките ми животни са оттам и затова няма да участвам в такива организации. Аз не чакам помощ от държавата. Всичко, което правя е със собствени средства и благодарение на хората от нашето онлайн пространство, които ни подкрепят. Станете част от нашата кауза. Подкрепете ни в Револют. Лятото отваря врати, място, където всеки от вас може да дойде и да се докосне до тези невероятни животни.